Има доста проблеми, свързани с гласуването на българите в чужбина. Те биха ли се решили с въвеждането на електронно гласуване? Ами, специално за Съединените американски щати, аз съм 100% убеден. Първо, не говоря някакви амбиции или с някакъв ентусиазъм. Казвам го първо от опит. От 2005 година участвам в изборния процес, в всички избори. Дори съм помагал, освен че съм отразявал. За Америка при тези разстояния и тази липса на време много ще помогне. Само ще добавя нещо, че не разбирайте по електронно гласуване само гласуването в интернет, което всички си представят. И много грешна представа се създава в хората, че това е адски опасно и нещо ще стане. Първо, интернет може да бъде защитено това нещо. Второ, електронното гласуване не е само в интернет, то може да става и машините за гласуване да се ползват в Съединените американски щати, които ние сме правили проба, хората са готови да съдействат. Подробности може да намерите, мога да разкажа, но ще вземе време. Могат да се ползват техните машини, софтуера се пренастройва и се ползват нашите лични карти, българските вместо американските лични карти. Как се отнасяте към идеята за създаване на самостоятелен избирателен район чужбина? Ами, това е другото 100%. Много силно съм убеден също, че това трябва да стане. Според мен това е една жива дискриминация към българите в чужбина, които не са малко. Президента Плевнелиев спомена 1,5 милиона. Аз съм силно убеден, че са повече от 2 милиона българите в чужбина. Да сложим 40%, които имат право да гласуват. 30% да сложим, пак са между 600 и 800 хиляди гласа. Имат райони, в които са 4-5 хиляди гласа, създавате депутат. 40-50 ги сложете. Само много лесно може да се сметне колко депутати могат да се появят от един такъв район. Мисля, че компромисният вариант, защото предполагам, че другите там 200 и колко депутати традиционни до сега ще бъдат оплашени от това нещо. Може би трябва да се сложи някакъв лимит. Примерно този район, избирателен район чужбина, да има 5 депутата, както са другите райони, нали, в страната. Да кажем, най-силният Софийски 25 и така нататък. Нали, има как да стане, но това е задължителното условие. Според мен продължава тенденцията българите в чужбина да не са българи. А защо според вас? Защото ние нямаме права. Кои сме ние? Какво зависи от нашия глас? Защо влезнаха двама човека от ДПС в Софийска община при предишните избори? Това се получи точно от това, аз ще го кажа съвсем дипломатично, неетично преразпределение на гласовете. Нашите гласове отиват и по някаква си система ЦИК ги разпределя някъде си или се хвърля у жреби. И ние какво сме? Ние не сме в казино. Крайно време е да имат някакво уважение. Само се говори, вкарвали българите от чужбина пари. Действително, 2013-та надвишаваме вече втора година чуждите инвестиции в Република България. Парите, които се изпращат от българите в чужбина, само с приказки не става. Трябва нещо да се направи. Плюс това, тези избори определено нямаше да изглеждат така. Това не е парламента на българите в чужбина, който виждате. Най-големите губещи от гласовете в чужбина, това са ГЕРБ и Реформаторски блок. В щатите, ако погледнете карта, ще видите, че има места, където Реформаторски блок дори печели ГЕРБ. Над ГЕРБ, в смисъл повече гласове има. За ДПС въобще да не говорим. БСП, АБВ... Няма какво да кажа. Просто те загубиха страшно от това нещо. Това са над 350 хиляди българи, най-голямото общество българско зад граница в Америка. Сложете го пак 40%, това са ви близо 100 хиляди гласа. 50 да са гласували, както, нали, се получи. 50 хиляди гласа, това са ви 10 места техни. Загубиха ги.
Смятате ли, че ще има резултат, видим, след приемането на националната стратегия за българите в чужбина тази година, юли месец? Кой ще прави? Тази стратегия се говори за нея от поне 10 години. Агенция за българи чужбина пак има нов шеф. Пак не е ясно какво ще става, не са ясни функциите. Мисля, че няма бюджет. Тази стратегия, за да тръгне, първо трябва да си изпълня двете условия, двата ваши въпроса. Това е за електронно гласуване, включая и машини, не само интернет. И второто е да имаме самостоятелен избирателен район. И друго за стратегията за българите в чужбина, ще си позволя нещо, въпреки че съм добри отношения с нашите дипломати в САЩ. Външно министерство трябва да малко да им обърне внимание. Какво правят тия хора? Нека да ми посочат от 15 години в Америка какво е направено по тяхна инициатива. Аз съм насреща. Винаги ще им помогнем. Има кой да помогне. Има бизнес, има богати хора, има родолюбци. Ще им помогнем. Дайте идея. Направете нещо. А обикновено се закачат на наши инициативи. А официален гост, официален нещо не работи. Значи всички генерални консули, това са политическите лица. Посланиците също. Другите са технически, окей, но генералните консули, посланиците, това са политическите лица. Те трябва да правят нещо. В Лос-Анджелес дори има назначен търговско аташе. Колко сделки имаме ние? Това е за втори път. Първото остане и живее в Америка, изкара си гражданство. Какво правиме? Тоест виждате апатия в дипломацията ни? Не апатия, някой взима пари. Ние в Америка не гледаме на чувства, гледаме друго. Някой трябва да вземе пари и ги взима, вместо да тези пари да отидат за да се направи нещо за България. Дори за тях, като дипломати. Това ще му стои след това на досието. Професионалното досие. Ви трябва да уважават първо себе си, като професионалисти, след това държавата и след това нас. В какво се изразява родолюбието в 21 век? Първо да си знаеш езика. Може да не си отличник. Не всеки завършва литература в университета. Второто, да познаваш историята на собствената си държава и малко поне на света, да знаеш къде се намира държавата и защо, какви глобални случки са и повлияли. Третото, да не го забравяш за себе си. Четвъртото е никога да не го прекъсваш с твоите деца и внуци. И петото е да не ти пука. Да не обръщаш внимание на всякакви приказки. Аз лично ще си кажа моето мнение. Много се дразна, като кажа, това е българска работа. Това не е българска работа. Това е някаква работа на някакви си хора, които и на луната да ги качиш, те си същите. Аз мисля, че не може да се обиждаме на българска работа. По-скоро някаква друга думичката.